Съвсем наживо, съвсем за вас, MM Night Story. Темата партията, кой с кой празнува, кой как празнува, някой по един начин, други по друг начин. Отиваме при случайни хора, дами и господа, елате с мене. Тук се намираме на Попа, късно вечер, специално за Night Story. Добър вечер и MM. По какъв начин празнувате? Какво е за вас празника? Супер! С приятели празнуваме. Зависи от случая. Ако имам някакъв много голям случай, примерно може да си на партия, ако съответно има нещо от този сорт. Празника е нещо, което е много лично и всеки си го празнува както намери за добре. А верно ли сте толкова зелени очите или това са лещи? На колко си години? Лъжеш? Добре, почти без 2 месеца. Добре, кое е най-дивото парти, което си запомнил в своя кратък, но съдържателен живот? В смисъл, какво си правила, къде си била и с кой? Рождения ден на една приятелка, когато тя ставаше на 18. Просто, да, беше много хубаво, защото го беше направила в една дискотека и така. Аз съм те виждал по дискотеки в... Така ли? Не. Как празнувате вие партито? Какво трябва да има за пиене? Какво трябва да има за... Какво трябва да има за... Той е по медийните изяви. Дръпна се гражданката. Много ви моля, много ви моля. Моля ви се, много ви се моля, много ви се моля. Те избегаха. Ле. Гражданки, не яще. Елате насам, елате. Едни ваши приятели от MM и Night Story. Вие сте човека. Много ви се моля. Много ви моля само да кажем за празниците. На колене. Много ви се моля. Моля ви се. Едно бързо интервю само. Какво хапвате, когато празнувате? Нещо така хапвате ли? Случва се. А зависима ли сте от нещо? Не съм зависима от нищо. А като празнувате, що пиете бири? Като празнуваме, защо? Пиете бири. Защото ни харесва, обичаме бирата. Добре, имаш ли нужда от стимуланти, за да празнуваш? Не. Другата не е хубава на човека, другата само разваля човек. По какъв начин празнувате и как си правите готини партитата? Имате ли нужда от някакви стимуланти? Аз имам нужда от 2 половинки гроздова. Нека да сгодна женица нещо. Общо взето това е една много голяма отживелица според мен. Стимулантите отдавна вече не са чак толкова актуални, поне за хората, с които аз комуникирам и в крайна сметка, ако не можеш да се забавляваш без стимуланти, въобще има ли някакъв смисъл цялото това забавление? Искам сега за вас да покажа нещо, защото видно от заявлението в молбата и на личните в преписката данни, с болесно мотивираното си с поведение представлява опасност за живота и здравето на себе си и околните. Взимаш ли нещо, за да празнуваш? Не знам, ядене. Не, важното е душата и приятелите. С приятели, където на каквото и място да е. Където падне? Да. В парка моля ли да празнуваш? Да, разбира се. Чалгаджийка ли си? Да, голяма съм чалгаджийка. Слушам чалга, но не съм чалгаджийка. Айде, запееме заедно, почваш, аз продължавам една любиме ти куплет. Когато над София мръкне. Води ме в някоя квартална хръшба и заръчвай. Кое е по-важно? С кой празнувате или къде празнувате? Да я знам. С кой предимно, според мен, защото къде няма кой знае какво значение. С кой? 100%. С кога? С семейството главно. Хората са много по-важни от самото мероприятие. Дори тук мога да си направя супер як купон, ако съм с хората, които искам. Това е положението. Хората празнуват по различни начини. Човек е празнувал и се ударил, вижте. Тук паднал е. Всеки празнува. Кой се садил, кой се смазал.